какво правят на корта, защо са там, защо играят с мен или с някои от другите тенисистки. Но това, което ми остана като спомен, е усмивката им. И си казах, как може тези деца да са толкова щастливи. И всъщност, колко малко трябва, за да се види, за да има усмивка на лицето на едно дете. Изглежда им е толкова трудно, толкова са сами, но въпреки това са с усмивка на лицето. И тогава ми остана мисълта, че някой ден ще ми се иска да направя нещо за деца като тях. Повече от 20 години след този Australian Open, аз не играя вече тенис. Ако някой се спомня за мен като тенисистка, но вече мина много време. Имам три деца, Лора, Ива и Тимо, които са здрави, слава Богу. И работя за фондация Swiss Clinical. Ще ви разкажа как започнахме с едно дете, нарича се Мария. Тя сега е на 10 години. Изоставена е при раждане в Стара Загора, защото е с спина бифида. Или може би по други причини. Спина бифида, това значи, че тя е парализирана долната част на крайниците, не може да ходи, не си усеща краката. Когато е постъпила в дома в Стара Загора за медико-социални грижи, тя е била бебенце, била едно трупче, което никой не си е представил, че това дете един ден дори ще може лекичко да се движи или да говори. Да не говорим, да ходи. С много големи грижи от специалистите в този дом, Мария се развива нормално, много добра ученичка, говори, умна е. Но когато се срещаме с нея, тя е в инвалидна количка. След дълги размишления, какво и как, година и половина минава, правят се няколко операции, снабдяваме я с тези специфични ортопедични шини, за които ще ви разкажа малко по-късно. И в момента Мария може да ходи с патерици. Може да се качва и да слиза по стълби, което за нея е една огромна разлика в живота. Тя не е зависима само от тази инвалидна количка. Бруно Франьер е швейцарският специалист, който е детски ортопед и който работи в фондацията. Не съм го виждала често да плаче по време на консултациите, но когато видя Мария след операциите, след всичко, което бяхме направили и тя тръгна по коридора в дома с патериците, той се разплака. Когато започвахме нашата работа тук в България, нямахме никаква представа къде и към какво отиваме. Сблъскахме се с огромни предизвикателства, натиснахме едно копче в нашата здравна система и там се отвори една бездна отдолу, която все още не знам как ще се справим, но се опитваме. Когато бяхме планирали първите операции, Бруно попита един от колегите си къде ще се правят точно тези шини. И те се обърнаха към него и попитаха какво е това. В България тези шини не съществуват, никой нямаше представа за какво става въпрос. Явно разликата, в която българската детска ортопедия се е развивала и детската ортопедия
в Западна Европа е много голямо. Почувствахме се, че ни отрязаха крилата. Нямахме представа как можем да продължим да работим, тъй като тези шини са абсолютно необходими при лечението на ортопедичните проблеми при децата. Все едно да поискаме на един заболекар да работи без зъботехник. Повече от след операцията тя може да стане абсолютно безмислена, ако кръчето или гръбнака или ръчичката не бъдат поставени в това специфично изработено средство. Това може да е шина, корсет, протеза, лангета и така нататък. Тя става безмислена, защото след 6 месеца изкривяването се връща обратно. Проблема е, че в България няма ортопед техници. Тази професия по незнайни начала, не знам как трябва да кажа, е изчезнала изобщо като професия в нашата здравна, в нашето здравно лечение. В Швейцария се учи 4 години, има над 100 работилници, в които работят над 400 техника. В България няма нито един техник, който да може да направи тези индивидуално изработени шини. Има една-две работилници, които нивото, не искам да критикувам, но нивото не е много добро. И в тях не могат да се направят, обаче в тях не могат да се направят тези шини. Целта, идеята ни е по-нататък да обучим техници. Идеята на фондацията е това, което правим, а искаме си някой ден да може да построим наша работилница тук, в България, която да остане тук, в която да работят български специалисти. Даваме си сметка, че това е едно нещо, което няма да се случи веднага. И затова бяхме принудени всъщност да единственото решение на този проблем, изработването на шините, беше да докараме швейцарски техници от Швейцария. И това е, което правим от 3 години. На всеки 2 месеца идваме всички тук заедно. Аз съм тази, която превежда по време на консултациите на доктор Франиер. И швейцарските техници изработват по негова препоръка отделните шини за всяко дете, което има нужда. Златан е един вид братчето на Мария. Те живеят заедно в дома от 10 години. Двамата са били бебета, когато са били изоставени. Той е с много силно изкривен гръбнак. Той е с детска церебрална парализа. Гръбнака му е в такова състояние, което трудно може да си представим, че природата създава такива неща. Той за сега не може да бъде опериран, защото трябва да спре да расте. Това, което можем да му помогнем, е да бъде направена специална количка индивидуално за поотливка на неговия гръб и която да предпази това изкривяването следващите още 5-6 години. Поне да не бъде толкова силно изкривяването. В България нямаше кой да направи такава количка, никога не беше правено. Нашите техници успяха да я направят. И Златан също може да живее малко по-спокойно. Помощта, която предлагаме, не е само една операция.
детската ортопедия, това значи, че едно дете от момента, в който го поемем, трябва да знаем, че ние сме със съзнанието, че то, докато не спре да расте, ние сме отговорни за него. Така че това са лечения в продължение на понякога на 10-15 години. В момента има прегледани над 250 деца, над 100 от тях са оборудвани с тези шини или протези и тази количка. Крайната цел е тези деца да станат автономни, да могат да се грижат сами за себе си, да не бъдат зависими от други, от родителите си. Неочаквано много голяма част от работата ни в България се оказа подкрепата на родителите. Да помогнем на самите родители, които много се лутат. Доктори им се карат, не ги слушват, не им обясняват нищо ясно. Тези родители са изтормозени, изтерзани. Те са благодарни за вниманието, за изслушването, че са приети като нормални хора, които страдат и се борят за това дете, което е с тях за цял живот и някои от които никога няма да станат автономни, цял живот ще имат нужда от помощ. Дори и майка, за чието дете няма какво да направим, има смисъл да се видим с нея. Заради вниманието, заради изслушването, заради обяснението, яснотата. Българските доктори не са много добри в това. Имаше скоро една майка, за която трябваше да преведа, че детето и никога няма да проходи. Извинявайте. Дори и тази майка успя да се наплаче спокойно в кабинета. И тогава си казах, дори и от това може би имаме нужда понякога. Когато ни е трудно, някой да ни изслуша и да не ни се скара, че ни е мъчно и че ни е трудно. Прегледи тази седмица и съм още по-емоционална. Нямаме право да сме безучастни към страданието на някой, за когото можем да направим нещо, а понякога е нужно съвсем малко. Никога не съм си представяла, че ще попадна в такава среда, в която има толкова много страдания. Срещам много трудни неща за виждане, малформации, деца нямат пръсти, нямат крака. След всяко едно идване се чувствам доста изцедена. Но винаги съм искала с нещо да помогна и аз съм от щастливите в този живот, аз нямам проблеми. Една от най-невероятните истории е тази на Жеко за мен. Жеко, когато се е родил, очите са му били тук отстрани, защото е нямал чело и мозъка е бил тук отпред и се е държал само от кожата. Няма нос, само уста. Плюс всичките други деформации, малформации, като къс крак, на едното кръче има само един вид чупче, липсват му пръсти на ръцете. Но това дете иска да живее. То е спасено, тъй като след раждане се мислили, че ще оживее само няколко часа. Всъщност Жеко е... Ето, той е тук на екрана. Това, което ние направихме... Правени са много пластични операции за и очите му са върнати тук отпред. Има някакъв вид изкуствена материя в главата си, която
играе ролята на чело и която му се успели да върнат мозъка отзад. Това, което ние направихме за него е няколко операции, така че и снабдяването с една специфична протеза в обувката му за този крак, където му липсват кръчета, пръщчетата, така че той да може да ходи, да може да тича. И сега можем да кажем, че е едно здраво дете. Проблема е, че ние се... Това, от което ми е доста тежко, е, че ние се справяме с физическите проблеми при тези деца, но с едно нещо, с което не може да се справиме, осиновяването. Тези деца имат нужда от майчина любов, от семейство. Това е нещо, което на тях страшно много им липсва, въпреки всичките грижи около тях. Помагането не е един или два пъти, а е мото. Винаги има някой, който има нужда от помощ. Винаги може и още. Знам, че не можем да помогнем на всяко дете. Мъката и страданието по света са безкрайни, а ние сме само една капчица в океан. Може би ще помогнем на някои деца да са автономни и да могат да ходят, но точно с осиновяването сме безсилни. Не можем да намерим родители. Една от историите, които никога няма да забравя, е първото ми посещение в домовете. Влезах и наскачаха около мене, не знам, 30-40 дечица. Всички искаха да ме пипнат, да ме гушнат, обиците, герданчето, чантата ми. Но най-много това, което искаха, е може ли да ме гушнеш. Имаше една огромна групичка около мен и аз им казах, дайте да измислим нещо, не мога да ви гушна всички едновременно. Един по един, може би да се наредите в редичка. И те се наредиха в редичка. Всяко едно... Идваше да го гушна за малко и оставаше място за следващото. Но те бяха щастливи само от тази прегръдка. Ако не можем да направим нищо друго, можем да отидем в някой дом и просто да прегърнем едно дете. Възхищавам се на родителите, които се грижат за болни деца. Това е един от най-големите уроци за мен. Невероятна любов, силата и всеотдайността, които те дават на тези деца. В тези случаи разбираш какво значи безусловната любов. Това са гимнастики, разтягане, хранене, миене, къпане, непрестанни грижи за тях. Винаги от родителите, винаги един от родителите е заед с нещо. Има и много изоставени майки с деца. Тези майки нямат личен живот, нищо няма, всичко е за детето. В Пловдив, значи нямаме снимки на Андрея, оперирана е от един от професорите в Горна Баня. Все още и до сега не сме разбрали какво точно искал да направи този професор, но детето не може да ходи, не може да говори, не разбира нищо, но той е решил да му изправя краката. Така ги е изправил, че тя дори не може повече да седи. Това значи, че майката, бабата или дядото, един от тях, по цял ден трябва да я държи в
в легнало положение, защото иначе плаче от болка. Бруно много мислеше какво да направи и каза, аз не мога да оставя това дете така, така да се мъчи. Направи операцията. Тя беше на косъм да не оживее, защото е 12 кг на 7 годишна възраст. Но сега тя може да сяда и майка и баба и да я изкарат на разходка в количка. Когато съм си помислила, че е по-добре едно такова дете да не живее, но когато видя родителите с каква любов се грижат за него, как наричат куклички, душички, любов моя, за тях ще е трагедия, ако то умре. И знам, че нямам право да мисля за това. Ние не знаем какво усеща това детенце, от какво е доволно. Някой го обича силно и безусловно, и за него това е щастието. Защо мислим, че е нещастно? Не можем да надникнем от главичката на това дете, то може да е щастливо. И Бруно си го мисли понякога, но се чуди защо е доктор, когато е безсилен да направи нещо повече. Във Варна има едно детенце, което се нарича Натали. То не спи по 2-3 дена подред, нито през деня, нито през нощта. Майката и бащата са като призраци. Детенцето е на 2-3 годинки с епилепсия, таткото е грък, говори много хубаво български. В такива случаи единствено магическа пречица може да помогне, нищо друго. Има такива деца, за които нищо не може да се направи. И това ми е ужасно трудно да го казвам и да го превеждам на родителите. Трябва да приемеш, че понякога си безсилен да помогнеш на всички. Учудваме също колко много тези родители знаят за болестта на децата си, за това какво му се случва. Бруно пита родителите за техния опит, как те виждат детето, каква е разликата от предния преглед, какво е направило, как са минали нещата. Не ги пита какво им е казал доктора. Често в България докторите не питат нищо родителите. И понеже сме на форум за промяната, за финал ще кажа какво бих променила, ако имах възможността. Бих създала дневни центрове за такива деца. Това би било огромна помощ и за тях, и за семействата им. Тези майки имат нужда също от място, където да отидат да споделят мъката си. Бих променила системата на здравната каса и бих признала ортопедичната техника за важна част от лечението. Тя в момента въобще не съществува по разписание като начин на лечение в България. Бих променила отношението на българските доктори към родителите и децата. Бих ги научила да си водят записки от срещите с тези деца, за да могат да проследят развитието им. За съжаление, до сега не съм виждала много доктори, които да правят това. Бих създала възможност за обучаване на ортопед техници и след това бих подкрепила създаването на частни лаборатории, в които те да развиват този занаят. Бих подкрепила всички родители, които осиновяват някои от тези деца. Те не са чак толкова много. Тези осиновители за мен са герои, на които се възхищавам. И за накрая най-голямото удовлетворение от това да помогнеш на някой е това да помогнеш на някой, който има нужда от помощ. Винаги може да се помогне да се намери начин да се помогне на някой или с нещо. Няма нужда да спасяваме целия свят, въпреки че често това ни се иска. Достатъчно е един човек. Така има хиляди начини да промениш живота на друг за по-добро и да промениш собствения си живот. Благодаря.